Nissan Rogue SV ниво на оборудване 2023 година. Здравейте, приятели! Днес съм тук на базата на Mr. Cars, като искам да ви представя автомобил, който сме докарали директно от щатите, именно Nissan Rogue SV ниво на оборудване 2023 година. Колата е на абсолютно реалните 12 000 мили. Това е един чисто нов автомобил. Казвам чисто нов, като искам да изключа щетата и забележката, с която разполага този автомобил отзад. Може да видите как колегите от щатите са се постарали да стречоват и опаковат автомобила, за да няма навлизане на странични фактори като влага и вода. И съответно, да, колата ще има ремонт, но тук говорим наистина за много добра цена. И като казвам много добра цена, говорим за икономия от над 40%. Оставям на вас в коментарите да прецените дали тези 40% ще бъдат достатъчни за отремонтирането на този автомобил и дали сделката е изгодна. За мен тази сделка повече от изгодна. Ако и вие мислите така, може да се обърнете към сайта на Mr. Cars и менеджерите ни. mrcars.bg